O, baby, dawaj, dawaj. Dawaj, dawaj. Chodź, mimo. Ne istiyor sled kısa. Małkę teraz! Arabe. Ay. Masih merana. Daj moment, daj moment. Szans ty продолжаваш. Czekaj na początek. Виждаме какви пози. Ето и те играят на игри. Забележете ли? Забележете го. Ето и играта. Сега Галя ми вземе. Ето. Така тя ще иска да се пусне още чалга. Имаме на Неди компютъра. Твой Неди. Може сме тук. Наблюдава страхотни снимки. Твой Любче. Борка. Сега започва чалгата отново и път продължава танците. Техника днес. Трябва да се бъде любов. Някои танцуват, други играят, а трети търсят да пушат наргиле. И тя скочи тонколите и зали клавиатурата. Това е срокът, с който беше залата клавиатурата. Виждаме, тя е скупена. Виждате какво направи. Ето го виновника. Ето го. Тихо. Какво имате да кажете на камерата след вашето престъпление? Няма думи просто. Виждаме какво направи Галина. Сега тя върши. Много стърно. Вижте какво направи виновника. Вижте го. Сега дали той ще разбере какво е станало. Виждаме неговата реакция. Той не може да мисли. Танцу, сега. Галина танцуваше. Тя Галина. Срина чаша с ето този сок. И щупи тонколите и зали клавиатурата. Същото. И сега продължава. Виждаме. Той внася ред в къщата. Сега борба, семейни войни. Сега тя ще продължава. О, така старателно. И сега продължава с това. Виждаме как не се страши да се сприне пак. Взела Дира и сега Неди. Се реагира доста леко и сега се отнася. Довиждане, не се връщайте никога вече. Довиждане! Какво? Ще разправи видеото.